Този пъзъл се нарича кръгът. Повечето хора се опитват да премахнат металната лента, следвайки зигзагообразен път, само за да се заседнат. Решаването му изисква обратно мислене и логическо разсъждение, което е особено важно за децата. Първо, променете позицията на ръцете си и вземете металната лента. Спрете въгъла. Прекарайте я през горния пръстен, след това през средния пръстен. Ключът е да използвате правилно средния пръстен. Ако просто вървите по права линия, в крайна сметка ще се заседнете. Използвайте средния пръстен, за да преминете през отвора отдясно, завъртете го на 90 градуса спрямо десния пръстен. Вземете пръстена и след това го завъртете на 180 градуса около стълба. Тази операция ще ви позволи да го премахнете успешно. Много хора не осъзнават, че ключът е да започнат от различна точка, а не от обичайната права линия. Завъртете пружината по часовниковата стрелка, след това обратно на часовниковата стрелка, като държите Л-образния пръстен обърнат надолу, за да го премахнете плавно. Дори най-малките движения изискват внимание и координация, упражнявайки както мозъка, така и ръцете. Правилното свързване на полукръговете изисква въображение и фокус. Първо затворете горната част. В противен случай спираловидният модел не може да бъде сглобен. Тази игра помага за развиване на търпение, наблюдателност и креативност, като учи децата да мислят, преди да действат. Този комплект пъзели от 24 части включва множество уникални пъзели, всеки със свое собствено решение. Чрез игра децата се учат да решават проблеми чрез многократни опити, подобрявайки фината моторика и упражнявайки мозъка си. Ръцете са вторият мозък на детето. Колкото повече практикуват, толкова по-силни стават когнитивните му способности и креативност. Този пъзел е идеален за любопитни деца на възраст от 3 до 8 години, стимулирайки въображението, концентрацията и креативността им, като същевременно осигурява забавление. Това е образователен и забавен инструмент, който помага на децата да развият умения за логическо мислене и да култивират навици за решаване на проблеми през целия живот.